големия герой или един от многото герои? Каква бе емоцията да вкараш победен гол на Швеция след толкова много години? Първо, да, не съм герой, не се че съм герой, всички сме герои, всички играха добре и се бориха. Наистина чувството е много хубаво и приятно да вкараш победния гол и то сред Швеция, нали бяхме побеждали от 50 години. Но искам да благодаря на момчетата, които наистина с много борба и желание показаха, че може да върнем хората на стадиона и да ги радваме. Наистина не се предадохте този път до края и то срещу такъв труден съперник. Какво си говорихте и на полувремето и при изравнителните голове? И мисля, че последните 3-4 мача, последните квалификации наистина показваме хъс и желание да се раздаваме, борба, да си помагаме. Също беше и днес. На половината си казахме, че може да спечелим този мач, само трябва да продължим с тази борба, да си помагаме и рано или късно ще дойде победния гол и виждате, че това се случи. Питах и твоите съотборници в началото на мача бе изгонен вашия селекционер. Това как ви се отрази? Играхте ли днес и заради него? Да, разбира се, че играм и за селекционера, и за всички българи, и за нашите имена, и за България. Това не се отрази никак, защото ние бяхме концентрирани изцяло върху мача. Даже аз може би след 2 минути вече бях забрал, че треньора го няма на скамейката. Да продължаваме ли да мечтаем? Следва нов труден мач с Холандия. Шансовете колко по-големи са сега след тази победа? Ние вече си говорихме с момчета, с обликаната и такава. Всички има разочарование от този мач с Беларус. Може би ако бяхме спечели там, щяхме да имаме много по-големи шанса. Но най-важно да отидем в Холандия и да покажем същата игра като днес. Дали ще спечелим, ще загубим или ще вземем една точка. Мисля, че не е толкова важно, колкото да покажем къси желание и хората да видят, че наистина се раздаваме и искаме да вървим напред.